Свети Божи, свети крепки, свети без смерти, помилуй нас. Свети Божи, свети крепки, свети без смерти, помилуй нас. Свети Божи, свети крепки, свети без смерти, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, и сега и винаги и во веки веков. Амин. Пресвета Троице, помилвай ни, Господи, очисти греховете ни. Владико, прости беззаконията ни, свети, посети и изцери немощите ни заради Твоето име, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. На същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си, и не въведи нас в изкушение, но извали ни от лукавия. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Цар и Бог. Благославя и душо моя, Господе, Господи Боже мой, Ти си дивно велик със слава и величие си облечен. Ти се обличаш със светлина като дреха, простираш небесата като шатра, Ти градиш над водите Твоите горни чертози. Правиш облаците своя колесница, шествуваш върху ветрени криле, Ти правиш ветровете свои ангели, огнените пламъци свои слушители, Ти си поставил земята на твърди основи. Тя няма да се поколати навеки, покрил си я с бездна, като с дрека води стоят на планините, от Твоята заплага те бягат. От гласа на Твоя гръм бърже отминават, възлизат по планини, слизат в долини на място, което си им определил. Ти си турил предел, който няма да преминат и няма да се върнат, да покрият земята, да и прати извори на долините между планините, как води поят всички полски зверове. Дивите осли отворяват жаждата си, при тях обитават птици небесни, сред клоните издават глас. Ти боиш планините от своите височини, с плодовете на твоите дела се насища земята, ти правиш да расте трева за добитъка и злак за полза на човек, за да произведеш из земята храна и вино, което весели сърцето на човека, и дървено масло, от което блести лицето му, и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които Той насъди. По тях птици си правят гнездайните са жилище на щъркените, високите планини, на сърните, каменните скали, обежище на зайците. Той направи луната да определя времената, слънце да узнае своя зарик, Ти простираш камата и става нощ. През нея ходят всички морски зверове, лъвовете ликат за плячка и искат от Бога храна за себе си, изгрява слънцето и те се събират и лягат на своите неговища. Човек отива по делата си и по своя работа до вечерта. Колко са многобройни делата Ти, Господи, всичко си направил премъдро, земята е пълна с Твои произведения, а това велико и пространно море. Там има безброй вличови малки и големи животни, там плават кораби, там е оня невият там, който си създал да играе в него. Всичките от Тебе чакат да им дадеш храната, опреме. Даваш им, приемат, отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръста си се връщат, пратиш духа си, създават се и Ти подновяваш лицето на земята, да бъде Господу слава навеки. Да се весели Господ за делата си, погледне към земята и тя се тресе, допре се до планините и те димят. Ще пее Господу през всичкия си живот, ще пее на моя Бог, Дух лес съществувам. Нека му бъде благоприятна моята песен, ще се веселява в Господа, да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославя и душо моя, Господа, слънцето знае своя зарик, Ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата Ти, Господи, всичко си направил премъдро. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нили и присно, и во веки веков. Амин. Алилуя, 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 слава на Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава на Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава на Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи.
Потърпе душа моя, в слово Твое повадоша,
моя на Господа. Святому Богу.
Открывай, Симон, отговори нам, дай нам ведеться. Господи, ты всичко знаешь, всичко разбери. Богородице мир, Христос.
пророчествено послание на светия апостол Петър. Чтение. Братя, благословен да бъде Бог и Отец на Господа нашего Иисуса Христа, който по голямата си милост, чрез възкресението на Иисуса Христа от мъртвите, ни възроди за жива надежда, за наследство нетленно, чисто, що не увяква, съхранено на небесата за вас, които с Божия сила, чрез вяра, сте пазени за спасение, готово да се открие в последно време. Затова, радвайте се, макар сега и да поскърбите малко, ако е потребно, в различни изкушения, та изпитаната ваша вяра да излезе по-драгоценна от нетрайното, макар и чрез огън изпитвано злато, за похвала и чест и слава, кога се яви Иисус Христос, когото обичате без да сте го видели и в когото вярвайки сега, без да го виждате, радвате се с неизказана и преславна радост, като постигате края на вашата вяра, спасението на душите. И с първо съборно послание на апостол Петър чтение. Възлюбени, като препашете чреслата на ума си, бидейки бодри, напълно се надявайте на принасената вам благодат при явяването Иисус Христово, като послушни чеда, не постъпвайте според предишните ваши похоти, кога бяхте в неведение, но по примера на призовалия вас светия. И вие сами бъдете свети във всички постъпки, защото писано е: бъдете свети, понеже аз съм свет. И ако вие наричате Отец тогова, който нелицеприятно съди всеки го по делата, то със страх прекарвайте времето на вашето странстване, като знаете, че не със тленни неща, сребро и злато, сте изкупени от суетния живот, предаден вам от бащите, но със драгоценната кръв на непорочния и чист, като агнец Христос. Из първото съборно послание на свети апостол Петър чтение. Възлюбени, моля ви, като пришълци и странници, да отбягвате от плътските похоти, що воюват против душата, имайки помежду си добри обноски сред езичниците, да те, кога ви курят като злосторници, щом видят добрите ви дела, да прославят Бога в деня на посещението. И тъй, подчинявайте се на всяко човешко началство заради Господа, било на цар, като на върховна власт, било на управници, като на пращани от Него за наказание на злосторници и за похвала на добротворци, защото такава е волята Божия с добротворство да обуздаваме невежеството на безумните човеци, като свободни, не като употребяващи свободата за було на злобата, а като раби Божии. Всеки го почитайте, братството обичайте, от Бога се бойте, царя почитайте. Слуги, покорявайте се с голям страх на господарите си, не само на добрите и кротките, а и на опърничавите. Защото това е угодно Богу, ако някой от съзнание за Бога понася скърби, като страна несправедливо. Та и каква похвала, като търпите, кога ви бият за престъпление. Но ако търпите, кога правите добро и страдате, това е угодно Богу. Защото вие за това сте призвани, понеже и Христос пострада за нас, като остави нам пример, за да вървим постъпките му. Той не стори грях, нито се намери лъст в устата му. Кога го хулеха, той не отвръщаше за схули. Кога страдаше, не заплашваше, а предоставяше това на праведния съдия. Той сам с тялото си възнесе нашите грехове на дървото. Та като умрем за греховете, да живеем
за правдата. Сподоби ни, Господи, през тая вечер да се запазим от гря. Благословен си, Господи Боже, на отците ни, и хвално и прославено да е името ти във веки. Амин. Да бъде, Господи, милостатенят нас, поред както ти си уповаваме. Благословен си ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си ти, свети и просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Телата на ръце ти си не изоставя и на Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение. Теб слава подобава на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Яше по вся гради узи и скорби твоя то скаже, славнея постоле Павле, труди болезни и бдения, я живо алчбе и жажде и зло страстия. Я же в зиме и ляготе кошницу и жезобиения, каменометания и обкожнения, глоби позор бист ангелов и человеков, вся обо претерпелеси, о, окрепляющ те, тя Христе, да мир приобрящеши, о Христе Иисусе и Господе Твой, тем же молим Тя, творящи память Твою, шам наши во всё землю и зиды штанье и функции селения благовори и яше по вся гради язяния и скорби твоя. Кто исповедь славне апостоле Павле, или кто представит подвиги и труди Твоя, ими же трудился эси Боева. И
небеса, поведай от славу Божию, творение же руку Его. Возвешка тверд, светилники велики, я на церкви Петра и Павла, лаво сварим, паче бо солнца бо синя, почитам ден Воскрес.
присно и то беше веков амин. Творец и избавител мой, пречистая Христос Господ, из Твоих Божие съм прошедня обокисья, первия клятви Адама свободи, тем же ти все чистая, яко Божий Матер же и Деве, во истину вопием немочно. Радуйся, ангелски, радуйся, владичице, предстательство и покрове и спасение душ наших. Сега отпускаш Твоя раб, владико според думата си смилам, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи. Светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Свети Божи, свети крепки, свети без смерт и помилуй нас. Свети Божи, свети крепки, свети без смерт и помилуй нас. Свети Божи, свети крепки, свети без смерт и помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Святия Дух и сега и винаги и во веки веков. Амин. Пресвета Троице помилвай ни, Господи, очисти греховете ни. Владико, прости беззаконията ни, свети, посети и изцери немощите ни заради Твоето име, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и всякога, и во веки веков, амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. На същини хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си и не въведи нас в изкушение, но извали ни от лукавия. Първо престолни между апостолите и очите ни на вселената, молете Владиката на всички, да дарува на вселената мир и на душите ни голяма милост. И нине, и присно, и во веки веков амин. Еже от века отърно, ангелом не сведо мое таинство, тобою Богородице, сущим на земли, я мисля Бог, несплитном соединении воплощаем, и крез волею нас ради восприим, им же воскреси первозданного, спасе от смерти души нашия. Утвърди Божия благочестивия и христолюбив български народ, светата православна вяра, православните християни и той на свети храм. Омен Сущи Богородицу Тя величава, Слово Свети Хребе Бога Михаила, Слово благословящаго и нас освящающаго, Господи, сохрани нам рога. Amen.